щастието не е цел на духовната практика. Окей? Но, Гуру казва така, твоята единствена истинска отговорност е да бидеш истински истината. Пази, не казва да бидеш щастлив, него да бъдеш истински щастлив. Тук има една тънкост. Гуру вика, твоята единствена истинска отговорност е да бъдеш истински щастлив. А за това ти са нужни две неща. Сърце на дете и живот на светия. Ако имаш сърце на дете, между истината и щастието не са разделени. И ако живееш медитативно, духовно, ти си го истината и в блаженството. Това не е оно щастие, на кое ние го познаваме. Може да се каже блаженство, може да се каже екстаз, ананда, така нататък. Има друго име, не е точно она щастие, ху, смея да е граф, или нещо. Ония такви щастие, кои хората ги мислят, имам ново ауто или ново гадже или бла-бла. Мислям, не е щастие заради нещата от този свят. Защото всеко е щастие поради нещата от този свет. Твори привързаност към тия неща. И тази привързаност към овия неща от овой материален свет, където живееме, не води в страдание, защото после изпитваме мъка, когато тия неща ке изчезнат и ние ке трябва да се разделим от тях. Но они не са вечни, они не са истинското щастие, не може да бъде истинско щастие, нещо, кое е преходно. Това не е истинското щастие. Това не е ананда. Ананда не е преходна, за разлика от хората. Блаженството, божественото блаженство, сат читананда, кое значи присъствие, съзнание и блаженство. Това не е нещо временно, това не е преходно, това е трансцендентално, това е вечно, отвъд времето е. Отвъд времето и просторът. Истинското щастие е безвременно. И то е свързано с истината. Така да истината не е отделена от щастието изобщо, т.е. от блаженството. Они са едно. Обаче от истината я изоставаме. Изоставаме търсенето на истината и се залъгваме с повърхностни удоволствия. Само за наша личност, на кое ние мислиме дека сме, на коя е личност, аз, той, оттамо и тамо, такъв и онакъв, цялото минало, бла. Цялото тази личност и она едно време ке мине. И ако то щастие е свързано с тази личност, после ке отиде в нещастие. Що личността няма нищо трайно. Она е те така. От най-високото екстаз щастие, после ке падне в депресия, в агресия, в страх, ужас. Това са хора, кои още не отишли над обикновеното съзнание. И къде нив тия екстремни такви живеяния са възможни. Може да изживееш много голямо щастие, екстаз, светлина и после това да изживееш нещо много тежко.